на 2 часа и 39 минути каране, 1 час пауза. Преди това направих 20 минути пауза на... Наприли такова печици с... А, тук как са го наприли? Защото аз влезнах там, където е за леките коли. Обаче беше дръпната бариерата. Ама не, излиза се тук. Защото веднъж влезнах в едно айре, е така. Беше... Влезнах там, където са за леките коли, беха направили една серпентина такава, да могат да влизат само леки коли. Ама аз бех много лек. Викам, не, те гумите на ремаркето се качват по това, няма проблем. Обаче после на излизане, така го беха направили, а то се вижда, че са влизали и други камиони. Направо такова ремаркето мога да обърне камион. Добро утро, бандата. Днес е 1 юни. Вашият ден. Карат ли на фарове всички в София и в България? Нищо не се ския, слънцето е много ниско. Ай, бандата.